крепост Петричкале, село Разделна. Крепост Петричкале или Петрича е била важна крепост в отбранителната система на средновековната българска държава. Намира се на 4 км северно от село Аврен и на километър източно от гара Разделна, по жп линията Варна-София. Крепостта датира от 5 век, но за известен период е била разрушена и изградена отново през 11 и 12 век. Освен с българската история, Петричкале е свързана още с чешката, полската и унгарската история. По време на последния кръстоносен поход на обединените християнски армии под предводителството на полско-унгарския крал Владислав III Ягело, варненчик, на 7 ноември 1944 година крепостта е превзета и разрушена. Мястото е привлекателно за туризъм, наблизо има построена туристическа хижа. Скалите около крепостта предлагат отлични условия за алпинизъм.